Добре, започнахме записът. Сега така сме групирали въпросите за днешния вебинар в няколко категории. На първо място има няколко въпроса, които засягат по-общата тема за предимствата и недостатъците на пластмасата. Дали е добро или зло пластмасата, какво ще стане, ако пластмасата изчезне от света. Така че тук сме подбрали един въпрос, който обобщава, може би, цялата група въпроси и след малко ще говорим за него. Имаме също една категория, която сме нарекли вреди от пластмасата. Тук има няколко въпроса, на които ще отговорим. Имаме категория за разделно събиране и рециклиране. И от тук също сме подбрали един въпрос. Имаме категория намаляване на употребата на пластмаса. Също така имаше няколко въпроса, които така бяха ориентирани към темата какви альтернативи има на пластмасата и няколко други въпроса, които не можахме да ги категоризираме в някои от тези групи. Също така искам да кажа, че някои от въпросите, които сте ги задали, ги има като, например, вие в модул едно сте питали, нали, защото сте изпреварили нещата, сте питали неща, които в последствие ние ги разказваме във втория модул или в третия и в четвъртия модул. Например, имаше доста въпроси, които бяха свързани с това как вреди пластмасата на животните или на човешкото здраве, колко пластмаса поглъща човек на ден. Така че тях сега ще ги пропуснем, защото и ги има засегнати в видеята и в материалите към следващите модули. Също така и голяма част от въпросите, които са свързани с как се рециклира пластмасата, как може да разберем коя пластмаса става за рециклиране и коя не. Това нещо също го имаме покрито в видеята. И доста, нали, информация също и за алтернативите на пластмасата имаме в четвърти модул, който ви предстои в курса. А сега нека да се обърнем към първия въпрос и ще дам думата на Данита, която да му отговори, който е пластмасата добро или зло? Здравейте първо на всички. Много благодаря за поканата и много се радвам, че се включваме отново в този формат, който предишните срещи бяха супер приятни и надявам се и полезни. Съжалявам, да, че не съм на живо за хората, които са там. Надявам се на следващите срещи да се виждаме и на живо. И дай благодаря, че отделяте следобеда си за тема, която за мен е много важна и виждам, че имам съмишленици. А, Имаше няколко въпроса наистина по темата дали всъщност пластмасата е добро или зло, или по-скоро това ли е, нали, най-голямото зло. Бих отговорила така накратко, че всъщност пластмасата начина по който е замислена е наистина нещо гениално. Тя не пропуска вода, не се чупи лесно, гъвкава е в повечето случаи. Ам, Има изключително много предимства. Включително има сектори, в които бих казала, че може би е спасявала и животи. Имам предвид за медицината, когато е навлязла и се ползва за техника, която иначе с други материали би било невъзможно. Но проблема, както често се случва, сме ние, хората, и начина по който сме решили да я използваме. Ам, и най-вече всъщност еднократната употреба. Това да създадеш пластмаса, която ще бъде изхвърлена след 10 минути употреба максимум, е злото, така да го кажем. Това е което пречи, това е което прави пластмасата проблемна. Защото, нали, това е най-включително дълга тема, мисля, че всички частни повечето хора са наясно, но още от самото създаване на продукта, всъщност това е петролен продукт, а, замърсява се средата и със самия добив на петрол, впоследствие се употребява и много вода за производство на пластмаса, след това има транспорт, има много, много стъпки в употребата,
нали, в жизнения цикъл, така да се каже, на един материал, който след това се изхвърля много бързо и после пак се чудим къде да го сложим, защото много малка част от пластмасата реално се рециклира. Трябва да бъде много добре разделно събрана, пък за държави като примерно България, не винаги това е възможно. И накрая стигаме пък и до замърсяването от изгаряне на пластмаса в инсинератори или депонирането и също има негативен ефект. А, така че наистина мисля, че от нас зависи пластмасата да не е голямото зло, а пък да я ползваме разумно и в секторите, в които наистина би ни помогнала и да имаме отговорно отношение към това колко време ще продължи живота си една пластмаса. И между Благодаря. другото, много ще се радвам, освен аз като отговарям на въпроси, ако имате да изкажете и мнение по тази тема и ваша гледна точка, мисля, че е супер полезно да си разменям, така да правим дискусия, ако имате да кажете нещо. Абсолютно с удоволствие бихме чули всеки, който има да каже нещо, по който и да било от въпросите, нали, може да си пуснете микрофоните, да вземете думата, не се притеснявайте въобще. Благодаря ти много за това обобщение, което направи. Този въпрос е много интересен, защото и в предното издание на курса възникна и няколко пъти, нали, беше обсъждан. Така че да, определено със сигурност не трябва да пропускаме предимствата, които има пластмаска, но да се опитваме да адресираме всъщност най-големите вредни страни от нейното съществуване в нашия живот. Сега ще минем на втората категория от въпроси, които са свързани с вредите от пластмасата. И тук сме избрали един въпрос, който съдържа в себе си няколко въпроса и сега ще се опитаме, нали, на част от тях да отговорим. Ето го и самият въпрос. Колко процента от микропластмасата в България са получени от подземни води, които са получени от заровени пластмаси? Как можем да намалим количеството на микропластмасата, която се съдържа в дрехите? Как можем да разберем колко тона пластмаса се съдържа в почвата в България? Колко килограма отпадъци изхвърлят българите всеки ден? И как могат да се намалят продуктите за еднократна употреба в промишлените компании? Да, доста въпроси. Аз, честно казвам, не мога да отговоря с точност на въпросите за количествата, тъй като това са и доста динамични данни, а пък, за съжаление, и в България определено ни е силна страна това да правиме събиране на данни, отчети, те да са публични, да се води статистика. Но при всички случаи има доста солидно замърсяване и с микропластмаса. Микропластмасата всъщност е разпаднала се до много малки частици пластмаса. Има два варианта за микропластмасата. Едната е наистина, когато един пластмасов продукт е стоял много време в околната среда и започва да се разпада, тъй като той не може да се разложи като примерно една ябълка, а се разпада на по-малки парченца и т.е. се стига до микропластмаса. Другия вариант е, че има продукти, които самите те съдържат микропластмаса в себе си. Това най-често се среща в козметиката. Нали, всъщност на европейско ниво вече има и така доста регулации се гласуват в момента за намаляване на съдържанието на микропластмаса и на забрана на някои продукти, които съдържат. Но заради тези две така основни линии на микропластмаси има замърсяване и в почви, и в води най-вече. Включително има в човешките тела, вече е доказано. Даже и скоро имаше едно изследване, мисля, че от Франция, че има и в самия въздух много наночастици, всъщност, още малки видове пластмаса. Така че, да, не мога да кажа с точност, но мисля, че поне на европейско ниво има
доста данни може да се намерят чрез търсене. Ам, а пък за дрехите, единия вариант е, нали, как да кажа, в края на проблема, не точно с решаването, а по-скоро как да излекуваме вече създадения проблем. Има вече такива ни като турпички за перални, в които или нещо такова, аз също не съм го ползвала, което събират тези власинки, които всъщност се отделят от пластмасовите дрехи и се а, нали, отиват в водата и съответно после във водните басейни, защото трудно се пречистват от пречиствателните станции. А, но нали, това е варианта, когато ползваме такива дрехи. Всъщност голяма част от дрехите ни вече са полиестерни и всякакъв друг тип пластмаси. А, но това, което можем да направим е просто да си купуваме дрехи от естествени материали, в зависимост нали, от сезона, дали ще е памук, лен, вълна. А, реално, ако трябва и да задълбаем в тази тема, това е по-добре и за кожата ни, като ам, това да сме облечени с естествени материи. А, със сигурност изниква и това, че всъщност пластмасовите дрехи, които са най-масово на пазара и се продават най-масово и в големите марки, които са пък и на най-добри цени, са да, тези, които са по-достъпни като цени. Но пък аз лично предимно си пазарувам от втори употреби, които стават все така широко разпространени с много качествени дрехи. Там винаги можеш да намериш естествени материали на супер достъпни цени. Включително в онлайн магазини може да си категоризираш дрехите какво да съдържат. Сега няма как да сме идеални. Това мисля, че е важно да си уточним, че колкото и да искаме да спасим природата и да сме много намаляващи употреба на пластмаса, не трябва това да ни става фикс идея. Отличен опит го казвам, че може да повлияе на изобщо нали, на, на начинът и на възприятие на света в негативен смисъл, но трябва така да сме а, да търсим баланса между все пак бързо ни ежедневие и това да сме екологични. Имаше ли още части от въпроса? И може би тази част, която беше за промишлените компании, аз не знам точно какво се има предвид. Може би компаниите, които произвеждат такива опаковки за еднократна употреба, как да се намали, ама то това може би е свързано и с по-надолу, нали, когато ще говорим за намаляването на пластмасите. Mm-hmm. Така че, може би по-скоро нали, за другите неща ти каза, действително е за някои от тези няма статистики, например, това за колко пластмаса, микропластмаса се съдържа в почвата, то не само в България, ами като цяло е много слабо проучена тема все още, обаче пък е добра област за някой, ако иска да се насочи от вас, примерно ако се чуди ето какви са някои от нещата, за които още се знае много малко. Това е едно от тях, нали, колко микропластмаса има в почвата. Защото повече нали, проучвания са насочени към океанските води, да кажем, че малко повече се знае там, докато почвите се смята, че са доста по-замърсени дори от водите, ама не се знае въобще колко точно. Да. Така че можем да се насочим към следващия въпрос, който е от тази група, който е защо много производители са заменили бисфенол А и DEHP с алтернативи без BPA и фталати. Ам, Това е така, да, един доста технически въпрос. Ам, Това, което бих казала като обяснение, че а, бисфенола всъщност е едно вещество, което служи за втвърдяване
пластмасата. То е органично, изкуствено създадено съединение. И това, че създава проблеми и всъщност беше забранено в редица страни да се употребява за стоки, които са по някакъв начин свързани с храна и с напитки, е, че той, така да се каже, имитира свойства на някои видове хормони. Мисля, че естрогена, което пък е ам, може да, както се досеща, да бъде много опасно за човешкото здраве. А тъй като много често бисфенол А се използваше за производство на бутилки за мляко за бебета, това пък е още по, нали, притеснително за един развиващ се организъм да му се повлияе на хормоналната система. И за това беше забранен. И всъщност в момента се използват други видове втвърдители. Нали, отново изниква въпроса дали пък след няколко Знаем години ли колко се са и за безопасни? тях са вредни. Има много спорове научни. Знанията ми по химия не са чак толкова задълбочени, пък и може би да, няма смисъл да навлизаме толкова дълбоко, но има много интересни научни статии за бисфенола. Относно фталатите, това пък са едни вещества, които се отделят от пластмасата, когато се при затопляне или при също омазняване. Ние преди няколко години правихме едни изследвания заедно с още десетина европейски държави казваше се пластмаса в тялото изследването, в което се включваха по десетина известни личности от всяка страна. А, нали, спортисти, актьори, певци, които дадоха урина за изследване, за да се види дали има фталати. И други, всъщност, такива вещества, които се отделят при ползване на пластмаса. И се оказа, че навсякъде има. Мисля, че абсолютно всички участници от страните имаха положителни проби, т.е. пластмасата си е в тялото ни. А пък фталатите най-често се отделят всъщност при употреба на пластмаса за еднократна употреба за храна. Нали, когато натопляш там в там магазинчето за храна, ти сипват примерно в още гореща супа или нещо много мазно. А, така че да, единствената превенция на това нещо е да не използваме такъв тип кутии. Добре, благодаря ти за отговор на този въпрос. Сега следва един друг въпрос, който е свързан с хартията. Дали хартията или пластмасата е по-вредна за околната среда? Много ми хареса този въпрос, защото напоследък всъщност така има едно мото на организациите, които се занимават с намаляване на отпадъци, че хартията е новата пластмаса. Защото с всички регулации от страна на Европейския съюз да се забранят някои пластмаси за еднократна употреба, нали, сламки, прибори, чини, с това да има таргети за намаляване на кутии, на бутилки, не, но на чаши, всъщност се появиха супер много така наречени фалшиви решения. И производителите, които все пак гонят печалбата си, а не опазването на околната среда, те търсят начин да произвеждат отново в същата тази система на еднократна употреба, да се произвежда нещо ново, което бързо да се хвърля и да трябва да се произведе отново. И така са намерили едно решение в хартията и в момента има изключително силно рекламиране на хартиите, че могат да бъдат замяната на пластмасата. Това, разбира се, не е вярно, защото води отново екологични последствия, а, които мисля, че всички се досещаме. А, Сеч, въпреки че
нали, те могат да се произвеждат и от специални гори, които са, нали, се засяват за това, но пак не е окей. Стават монокултури, които пък се пръскат много с пестициди, което също замърсява почвите. И също така отново се използва много вода, която мисля, че вече и в България видимо е проблем. И така, замяната с една еднократна употреба с друга определено не е решение, по-скоро води към след себе си на нови проблеми. И тук бих сложила също така, че хартиените чашки и купички не са хартиени, имат пластмасово фолио, така че това пък е другия фейк, така, с тази хубава българска дума, че да, даже не могат да се рециклират. Наскоро ми беше попаднала една снимка от, може би, от някакъв плаж и примерно има ограда с колче и някой беше сложил върху колчето отгоре такава хартияна чашка. Нали, то е минало някакво време, в което хартията се е разградила, нали, паднала е, обаче фолиото си беше останало. И Ужас. да, изглеждаше интересно. Добре, благодаря за отговора на този въпрос. Сега тук имам още един въпрос, който ще ни насочи към горенето на отпадъци. И въпросът е защо не се създадат филтри за безопасно горене на отпадъци? Ние доста си говорим в курса също и за инсинераторите, имаме материали за това какво се случва, когато започнат да се горят отпадъци. Филтри има всъщност и те могат да бъдат много ефективни, но няма нито един филтър, който да е ефективен на 100%. Винаги се изпуска някакво замърсяване. Другия въпрос е къде отива после филтъра. Ще дам един пример от домакинството, нали, тези кани за вода, което аз използвам, може би и вие. Те също имат филтър, който всъщност събира букулка и после трябва да се изхвърли някъде, както и фасовете за цигарите. Те също са толкова неприятен отпадък, защото събират вредните вещества. Така че пак създават последващ проблем тези филтри. А другия огромен проблем, свързан, нали, с ситуацията в България, е, че са много скъпи и че те трябва да се поддържат, да се заменят и това би следвало да е един голям оперативен разход за предприятията, които поддържат тези инсталации. А пък не винаги това може да е проследимо от страна на гражданите, дали се случва. Другото е, че някои от нали, правят се филтри за едно нещо, а пък всъщност след това се оказва, че има друг тип замърсявания, които а, могат да излезат от това, че не е съвсем ясно каква пластмаса се гори, какви отпадъци се горят. Ам, България е един много точен пример за това, че много често се смесват отпадъците, после се отделят за така наречения RDF, но не можем да сме сигурни точно какво има в това гориво от отпадъци. А пък пластмасите са и нали, горимите и енергийните. Също така и в самите пластмаси не е винаги ясно какво се съдържа. Например, отделянето на диоксини при изгаряне най-често се случва, всъщност трябва да има хлор, за да се направи това съединение, всъщност, което след това се превръща в диоксини. Малко го обяснявам лаишки, всъщност. А, и, и всъщност хлор съдържащите пластмаси понякога са на места, които не подозираме. Включително съм примерно в детски играчки или в кутийки от храна може да има хлор съдържащи. Така че пак е един въпрос на дали са точните филтри, колко са скъпи тези филтри и колко са ефективни. Иначе ги има. Тоест, единия, може би по-добрия вариант е въобще да няма горене на отпадъци,
то, което е много изкушаващо, защото много бързо намалява се обема значително на тези планини отпадъци, които са навсякъде около нас. А пък въпросът е на каква цена. И Да. всъщност е интересен въпрос. По-добре ли е да стоят на сметището или е по-добре да ги гориш? Защото то нито едното, нито другото е за предпочитане. Ами да, определено. Единствено, нали, предимството на сметищата е, че там е по-видимо какъв е отпадъка, който е стигнал до сметищата. И защо този отпадък трябва да се мисли, нали, от иновации, как да изчезне и да изобщо не се произвежда такъв продукт, който лесно става отпадък. А когато го изгорим, изгаряме, така да се каже, и следите от него. И също така е малко наобратно. ам, Депата за отпадъци, които, нали, примерно, общините правят, те са с един капацитет, който, ако се запълни, става проблем за общината. Затова те мислят все пак как да намаляват отпадъците, как да разделят повече, да отделят различни М. видове материали и да ги използват отново. А пък при инсинераторите е точно обратното. Построява се един инсинератор и той има капацитет, който непрекъснато трябва да се пълни. И всъщност м, става така, че града и общината става зависима от инсинератора, защото трябва да го пълни с боклук. Иначе Е, няма как да работи, а инвестицията вече е направена. да, трябва да се захранва с все повече и повече отпадък. Ето, може Да. би от тази гледна точка примерите, които някой път цитираме, нали, как, примерно в Швеция, нали, те не само, че нямат техен боклук, ми даже се налага и да внасят, нали, за да го горят в техните инсталации от чужбина. Се дава като много позитивен пример, ама пък не знам. Да. И да, за мен не е много позитивно да се прави това. Видимо има, видимо те са направили ни дългосрочни договори за инсинераторите и сега се чудят какво да ги правят. Ами, много е широка и тази тема, няма как нали, да я засегнем в супер голяма дълбочина, но набелязахме някои основни неща по нея. А сега ще се насочим към един въпрос, който е дълъг, обаче пък е добра основа за дискусия. Искам да го прочета целия, за да може нали, да стигнем до самия въпрос накрая, т.е. да прочета цялото въведение. А, Гласи така. Разбирам защо, в скоби печалба, но недоумявам как човечеството си е позволило да трови собственото си потомство. Учител по биология съм, майка и баба съм, вълнуваме темата за здравето на младите, чета доста за това престъпление на човека спрямо своите деца, научих много от модул 1 и 2. Благодаря, че допускате участие и на по-възрастни в тази чудесна младежка платформа. Не мога да отрека удобството от използването на пластмасови стоки за бита, но когато това засяга по фатален начин здравето на земляните, бих се отказала от пластмасовото предимство. Разговарям с учениците си за това, че много болести се подмладяват в последните години, т.е. засягат все по-млада възраст, но това са техните години. Ежедневието е свързано с все повече пластмаса. Та въпросът или по-скоро молбата ми е, бихте ли споделили не по-лесни, а по-ефективни начини за привличане на вниманието на младежите към запазване на собственото им здраве. И тук ние си помислихме с Данита, че това може би е въпрос, който най-вече от вас самите младите хора може да разберем отговора му. Тоест, как вие самите дали се интересувате от тази тема за вашето здраве и как, примерно, такъв тип нали, материали влияят върху него и евентуално как пък какво може да се направи така, че повече да бъде привлечено вашето внимание по тези теми. Така че тук го отваряме за дискусия и за нали, споделяне на лично мнение, от който желая. Да, много ще се радвам да чуя, наистина няма правилно и грешно в този въпрос, а пък е нещо, което не мисля, че ние може да отговорим, а пък вие като младежи може да кажете както и
как всъщност бихте представили една такава тема, защото нали, очевидно, щом сте тук, вероятно това ви е интересно и важно, но как бихте представили тази тема към съучениците си, които не се интересуват, към семейството си? Какви са начините според вас? Вие, примерно, знаехте ли до сега, нали, т.е. дали сте се интересували преди започването на този курс, например, за тези неща, за въздействието на пластмасата върху нашето здраве? Да, със сигурност, но проблема е, че според мен е, че повечето хора не гледат дългосрочно. Те гледат ден за ден. Не смятат какво тези пластмаси, какъв ефект ще има след 20-30 или колко и да е години. Да, всъщност, дори аз не съм си дала сметка колко е сериозен проблем, преди да се запиша в това обучение. И всъщност забелязвам, че просто много хора просто не ги интересува. Да. Те гледат, нали, че, да кажем, са си взели някаква храна в найлонова турбичка и те не гледат, че и не ги интересува това, че тази найлонова турбичка после отива в букулка и оттам нататък не се разгражда. С години, с много години. Да, а пък може би, както и двамата казвате, всъщност много хора въобще и наистина не са и наясно какви са последствията. Айде, може би тези последствия, които са от отпадъците, защото отпадъкът е малко по-видим, така да го кажем, може би са наясно, ама си казват, ами това не ме засяга, примерно това е работа на общината, аз нали си плащам данъците. Обаче пък може би нали, попада и в нашето тяло и в нашите организми, как постепенно се натрупва и истината е, че те много от тези материали дори те са толкова много, че просто не за всички имаме каквато и да била информация. Тези бисфеноли в талатите, които ги даваме като пример, са нали, най-известните, те най-много някакси е направило впечатление по-отдавна, че може би има някакъв проблем с тях и след това са се натрупали доста изследвания, т.е. за да бъдат забранени в някои държави, нали, включително и в Европейския съюз и особено детски играчки, бебешки играчки. Е имало сериозна причина за това нещо. Обаче пък за много от другите още не знаем или дори за алтернативите, които то в последствие някакси се натрупва информацията. Първоначално нали, всичко изглежда много вълнуващо. Но аз даже си мисля, че за някои хора дори да знаят какви са тези ефекти, те може да си кажат, ма то нали, ще се натрупва години наред, докато нещо почне да се проявява по някакъв начин. Или че може би медицината в този момент през това време ще напредне достатъчно много, че нали, да може да ги адресира тези проблеми. Не знам. Значи, може би ключът е в информацията на първо място. Точно така. И желанието, защото много хора според мен си казват, аз като си фърля букулка където трябва или като се поинтересувам аз, какво ще направи за целия свят. Това е, че от един човек не може да стане. Трябва главно от цялото население да се събуди и да види, че това наистина ще е проблем след някоя друга година. Да, макар че да очакваме нали, всички по едно и също време да се събудят и от шок ще се случи, ама шока ще е късно вече. Да, това вече е другия начин на събуждане. Масово такова, чрез някакъв нещо по-така, сериозно засяга всички хора. Да, това е интересно, например, за това като си казваме, нали, нашето единично действие нищо не може да промени, ама като си дадем сметка пък, за да се стигне до тук, пак е имало много нали, единични действия на много хора. Обаче някакси пътя на обратно изглежда по-сложен. Нали, вече да кажеш, защото е свързано с това да си промениш някакси до някаква степен навиците или начина по който се правят нещата или цялата система. То може би сега ще стане дума за това, като говорим за намаляването на пластмасите в ежедневието. Нали, точно за тази тема. И защо е толкова трудно да се премине, да кажем, към системи за нулеви отпадъци, а не толкова към това, примерно, да използваме, да заменяме хартията пак за еднократна употреба, да я ползваме. Нали. По-лесно е, защото някакси цялата система е изградена така в момента.
Ами добре, да минем тогава към темата за разделното събиране и рециклирането. Тук сме си набелязали един по-дълъг въпрос, който, ако остане време, ще се върнем към него. А преди това един друг въпрос, който е такъв. Честа ли е практиката на опаковката на даден продукт да пише, че е изграден от рециклирани материали, че е напълно съвместим за повторна преработка и така нататък, но в същото време тази информация да не е вярна? Ами, не знам дали е честа, но се случва. А, много често се случва с биоразградимите, които пишат, че са биоразградими, а всъщност те могат да се разграждат единствено в много определени условия и в конкретни инсталации. И, и това всъщност да, пречи за управлението на отпадъците. Ам, Има, да, много често, нали, това, което всъщност е опасението за преминаването към опаковки повторна употреба, че много опаковки, нали, производители на опаковки ще кажат, ами да, тя става за втора употреба, но всъщност, когато ние си купуваме всички опаковки, които стават за повторна употреба, какво ги прави пак? Нали, като няма системата да отидем да си купим нещо със същата опаковка, ние всъщност пак събираме едни опаковки, които накрая трябва да изхвърлим, защото се събират. Аз, примерно, имам такъв проблем с опаковките от кафе. Гледам да си купувам такива, които са с зип-лок отгоре, а, които могат да се потребяват отново. Но има едно-две места в София, където можеш да отидеш да си купиш кафе в тях. Насякъде другаде са такива, не, ние ще ви дадем нова. Ам, да, това е по-скоро проблем. И също много често пише, че рециклируема опаковката, а после, нали, с малки букви пише, че примерно 60% не е рециклируема. Или пък не може да се рециклира в България, както тези тетрапак, примерно сокове от мляко. Има Не могат. технологии, Защо но... не могат в България? Ами, доколкото знам, в България има само на места могат да се махат, нали, то е хартия, пластмаса и метал и може да се маха хартията, но другото се изхвърля. Тя е шведска технология и е мислена там, нали, как да се рециклира, но не навсякъде. Добре. А, Сега ще поговорим малко за намаляването на употребата на пластмаса. То, като цяло това е най-интересната тема, нали? По какъв начин ние като индивиди или пък компаниите могат така да си променят навиците и начините на правене на нещата, че да се а, система. То това е най-важното. И въпросът е такъв. Няколко подобни въпроси имаше тук в тази сфера. Нужно ли е да заменим пластмасата? От видеоклиповете разбрахме, че тя се е появила като алтернатива на екологично неудобни материали. Също знаем и, че найлоновите турбички са се появили да заместят хартияните заради отсичане на дървета, а пластмасата е наистина голяма част от нашия начин на живот. Но така или иначе, за да се рециклира отново, има отрицателни въздействия върху природата. Вариантите да я заменим с друг по-качествен и екологичен продукт са минимални. Няма ли да е по-добре просто да я използваме по-дълго и да подобрим качеството й? Така процентите пластмаса, които ще изхвърляме и ще замърсяват, ще намалеят. Ами да, Звучи ли като удачен вариант? По-дълго? Моля? Звучи ли като удачен вариант да я използваме по-дълго и да подобрим качеството й? Да, със сигурност двете неща вървят ръка за ръка, защото, например, ако ползваме една бутилка за вода от еднократна употреба по-дълго, тя не е създадена да бъде за многократна употреба и може да, нали, да отделя вещества, за които си говорихме. Така че, да, важно е качеството. И да, със сигурност
това е начина, нали, не е речено да е само пластмаса, има много и други алтернативи все пак. И, например, алуминия, който се рециклира много по-добре, стъклото също, ако не трябва да се превозва на много далечни разстояния. Ам, също просто цялостната система за повторната употреба, както споменах по-рано, трябва да се мисли на локално ниво, защото един от големите проблеми на пластмасата е също, че тя се ползва за свръхопаковане, а пък свръхопаковането е нужно за да се запазят нали, качеството на продукти, които идват от много далеч. Така че стигаме и до това, че е по-добре да пазаруваме неща, които са произведени по-близко до нас, за да няма нужда те да са толкова паковани, а пък понякога може да си го купуваме и насипни. Като даже мисля, че България всъщност сме на така една добра позиция, защото все още може да се намерят много произведени на място стоки или наблизо. Има много пазари, където все още не е опаковано всяко портокалче в отделна опаковка, както в някои други страни. Ам, така че, да, качествените продукти. Ам, има така една фраза, че колкото че ефтините неща излизат скъпо и, нали, и некачествените неща излизат скъпо, но всъщност, освен че излизат скъпо, излизат и доста скъпо на планетата. Така че, когато купуваме по-качествени продукти, които ще държат повече време, определено това е най-добрият вариант. Да, аз не знам дали го има това дори в пластмасите. Имам чувството, че някои от тези, които се произвеждат към момента, са по-неиздръжливи и по-чупливи и някакси по... Тези, говоря, които са за многократна употреба. Примерно купа за... Ще дам пример в къщи с една купа, в която меся хляб, нали. И тя просто един ден, както си го, нали, вътре ми беше тестото и нещо си го завъртам там и си го обръщам. И тя просто, в смисъл, се спука. Без нищо, кой знае какво да съм направила. И стана, нали, една дупка и сега да кажем, тази купа не може да се използва да сипеш вода вътре. Даже вече не мога да я използвам. В смисъл стана едно такова, не знам, просто е... А, има някаква цепнатинка там и минава през нея течност. И същевременно се сещам, нали, за едно легенче, което майка ми има вкъщи, което го е ползвала да ме къпе като бебе, което е било преди 40 години. И нали, това легенче в момента, моето дете, нали, като ходи при баба си, се къпе в същото легенче, което е, нали, нищо не е мръднало просто за толкова време. И някак си имам